ни. Вече ще паднеш от новата коледна оферта Хит Тариф. Следвай тренда! Сега вземи празничния B-Connect Hit Тариф на уникална коледна цена от 9 лева. Вече и с 34 лева време за разговори. И говори на най-яката тарифа. 29 стотинки на минута към Global и фиксирани мрежи в страната. B-Connect от Global.